И пак ще знам. Здрави, ти приятели. Аз само казвам да наследя и това е Multi Мъта. Auto. Мъта. Да, тук до мен е принц Никой. Александър. Никой. И сега ще покарам малко един сървър Дъма Рейс. Тоест Рейс. Раце. Рейс, да. А почти като ABC. Рейс. Дама Рейс. Дъма Рейс, да. Дъма Play Ghost. Сега трябва да свърша. 20 човека. 35 човека са умрели. Где пише? Не така. Да. Не. Да, 35. 20 остават. 19 остават. И хити, колко човека са тука, бе? И 8 плюс 5. 13, 50 човека играят в едно. Не, няма шанса за 50. 50 човека играят в един сервер. 1, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Бях близо. Близко беше. И почти близо до любимото ми число. Едното любимото ми число. Кое? 3, 13, 33, 133, 333, 3333. Всичко ли си е с 3? Да. Всичко с 3. Значи 1 милион 353. Не. 1 милион 3 милиона 333 333. И 5. 338. Всичко, с което започва 3, започва с 3. Ама 13 не започва с 3. Това е изключение. Давай. Давай. Изключение казах и така ще се бъде. Аз съм байк, всичко ма ка. Аз съм пич. Пич. И вече се пенсионирах. Защото от Атака му изгонях. Макар съм от ГЕРБ. Ти мамиш? Разбира се, аз съм голям цвекаден. Жена съм, Бойко си е пич. Където са пенсионира. Защо? Ами питайте го лично. Бойко Борисов да бест. Разбира се. ГЕРБ да бест. Много ясно. Боян Стоев е за... Атака да мрът. Да. Той е за Атака. Кой? Боян. Ужас. Вика някакъв Милен Цветков ще оправи света. Да. Ще оправи той. Ще оправи той. Не може да се оправи Той своя не се живот. обърши газа. Той не може да се оправи своя живот, ще оправи живот на 7 милиона души в България. Газа не може да се обърши пък. Ще обърши газови на 7 милиона души. Ще ни купува туалетна хартия. Това си над милион, на 1 милион. Гъзна хартия. Съществува ли такова нещо? Гъзна хартия. Написал лично от Бойко Борисов. Създател. Бойко. Бойко Борисов. Боката. Та пак, що не кой, че ще е много по-яко. Да скочи за Петрепи. Да умре. Аре, не ми се чака. Не, то. Искам другия по-друга икон, това право. То. Еликсен. Ехе. Аз съм боен. И тук много яки неща, такива, много як път. Да. Слушайте графа, новото му парче. Да, наистина много яко. И гледайте Барса и някакви типове. Барса и ПСЖ. Някакви типове. От Атака. Майкъл, така Майкъл, Меси ще ги пръсне. Меси ще ги пръсне. Битви екшен, обаче знам от колко. Меси бани сте. Не знам от кога. От 9 до 45 по Битви екшен или Рим БГ? Значи Битви екшен от 9.45. Сигурно по Битви екшен ще видя. До! Скромче, това е по-мило до сутринта. Минус. Барса ще бият. Не знам, те ПСЖ са добри, защото и Ибрахимович от тях. Той прекомече много добър. И Роналдиньо. Двете на... Не беше в Ювентус? Роналдиньо? Ибрахимович. Не, Ибрахимович е в ПСЖ. Значи 2012 е бил в... О, Мотори! О, това е много яко. Аз къде съм? Кой отичка съм аз? Ето пич, който гледаш сега. Кой? Ти гледаш. Кой съм аз сега?
Стой на място. Ето та тебе. Петек се изтила. Дрифт. Йон. Ой, се падна! О! Аз съм от... О! О, вървучите! Ой, Тя влиза много манички. О! Окей, се взема нитро или аз съм. Че нямаш. Той не може да се вземе нито. Мини през дупката, бе! Върца, бе! Така, бе. Карай. Давай. През дупката. Браво. Продължавай същия дух, продължавай и падаш. Не трябва да седиш доста. Момчика, някаква. Давай, от тука. Шумахер се е явява. Абе, Дженсън Бътън. Да, това пак. Много. Той Шумахер вече се пенсионира. Той вече... Вече е стар. Да, той вече е на 45. Има и 2 деца. Сега къде трябва да ходя? Знаеш на къде трябва да ходиш? Трябва да има нитро. Знаеш къде трябва да ходиш? Не. Знаеш къде трябва да ходиш? Не. Не ли? Не Да знам. ти кажа ли? Къде? Не знам. Аз не мога да падне. Аз карам такива на хубави късмети. Сега къде трябва да ходя? Не знам. Тук. Там, при тях. Хубаво, Ма нашата. трябва да се лиш. Ма не там, бе, не там. Долу. Много си внимателен, бе. Защо се превърна в тъпа количка? Аре, брато, ти тъп ли се? Брата! Тъп ли се, брата? Сега се върни. Да, бе, газ. Газ, казвам, газ! Значи... Не се пълни навсякъде. Да. Не! Как може да се сложиш толкова лесно? Седми съм. Няма да потънината. Утъни! Къде е това? Да, те всички са тук. Тук. Там си има. Гледайте, останах само 4, но то никой. Не то падна. Само това сега да гледам. Пан Слима. Пантита. Или той ще те пускам. Сега го скочи. Аз казах, че го скочи. О, как ще го даде на един хубав спринт, сега за какво става въпрос. Спринт. И не го взе. Поне да остане Първи. И какво става всъщност? то. Не, той пич. Обайт. Този кампи. Кампи. Кой е кампи? То? Какво? Не кампи, стои на място и толкова. Майка си. Избере ли? 2-1! Шей! 4! Не го избра. Скрилекс е много як. Мапа. Плеген. Мама. Фак! Иска си тъпото вяр! Иска си тъпото радио! Само кефи. Every Tuesday from 8 p.m. till Само много ма кефи. О, пак се ще малко. Това е много лязко. Дрифт! О, видя ли какво взема? Fiesta Castle. Това са за много стрифт. Фликса. Не си всъщност. Това беше брутално тъпо. Ние си изчакай долу. Тя толкова. Сълта гони някакво там. Сълта гони Люби. И Люби трябва да стигне и се върна назад. Да.
Просто объяснить, чего бросить за загон. Каждый брось. Давайте, плачь. Да, чего бросить за загон? Как так мало? Дайте читать главную книгу, да? Что за список заходит? Вот что можно спрыгнуть. Спрыгнемся. Да. Балл, где тоже прыгнуть балл упал. Милитро борзите казан. Али падали. Саши, тебе пустишь. Топок. Ёкся, бачи топак. Там. Не все. Дай газ. Вот там. Надо с прямой. Zon tosta za nozi Martinčki. Ще! Как чукера? Нога легенд, ты скажи, станешь бога легенд. Станешь... Пиши, говорит легенд. Смотри, легенда. Това да е... Края на този епичен епизод. Края на този епизод. Ще се видим следващия път. Довиждане от мен. И моят принц Александър. Бай-бай.